Ниска самооценка, как ти пречи и как да я промениш. Мислите, които съпътстват ниската самооценка, са свързани с това, че човек не е достатъчно добър, че другите са по-красиви, по-умни, по-успешни и че ако хората разберат какво всъщност представлява човека, ще го отхвърлят. Коренът на ниската самооценка е в детството и може да бъде свързан с критични родители, често сравняване с другите или някакво травматично преживяване. С времето този вътрешен глас става все по-силен. До такава степен, че човек започва да омаловажава всяко свое постижение и да се самообичува за всяка грешка. Друго, което прави често човекът с ниска самооценка, е да приема по-малко, отколкото заслужава. Във всяка една сфера на живота. Да се страхува да поема рискове, защото вярва, че ще се провали, и да е ориентиран към търсене на външното одобрение. Какво може да се направи като първи стъпки? Човек може да си създаде малки победи, защото всяко действие, което е доказателство, че човек може, е удар по ниската самооценка. Също така е важно да започне да осъзнава самокритиката и да опитва да я заменя със самосъстрадание. И да не забравя, че мисълта "не съм достатъчно добър" не е факт.